за боговете и героите, или най-старите приказки на древна Елада. Вече ви разказах как героят Тезей победил страшното чудовище Минотавър с тяло на човек и глава на бик и как снишката на Ариадна успешно се измъкнал от лабиринта. Но кой все пак е направил този лабиринт? Сега ще научите. Дедал бил сред най-великите художници, скулптори и строители в Атина. След едно трагично престъпление, за да се спаси, той избягал при цар Минос на остров Крит. Царят на драго сърце посрещнал и приел Дедал в своя дворец в Кносос. Той дълги години работил за него и създал чудни творения. Построил и прочутия дворец Лабиринт, където коридорите така се кръстосвали и преплитали, че който влезал в него никога не успял да намери изхода. Тъжен, много тъжен човек бил творецът Дедал, защото не се чувствал свободен. Цар Минос не го пускал да си тръгне от остров Крит. Една след друга минавали годините, а могъщият владетел искал единствено той да се възползва от изкуството на Дедал. Като истински пленник се чувствал Дедал. Всичко вече му тежало, и ден след ден той търсил изход как да се освободи най-сетне от критското робство. Не мога да се спаси от властолюбивия Минос нито по суша, нито по вода. Остава ми само небето. Защото Минос владее всичко друго, само не и небето. Така си мислил Дедал. И решил той да се спаси, като си направи криле. Но не само за себе си, а и за сина си Икар. Дълго време Дедал събирал птичи пера, скрепявал ги едно към друго с ленени конци и восък. Така, след упорит труд с кришум, той изработил 4 големи криле. Когато най-сетне привършил тайната си работа, вързал по едно крило на всяко от ръцете си, размахал ги и... О, станало чудо! Дедал полетял като птица. Дълго се реял из небесната шир. С очудване го гледал синът му Икар, който до тогава само си играл с перушинките и мачкал малки восъчни топчета. Когато Дедал кацнал отново на земята, той рекал на сина си: Икаре, сега ние ще отлетим от острова с помощта на тези криле. Бъди много внимателен, не се спускай близо до морето, защото вълните ще намокрят перата. Но не се издигай близко до слънцето, защото от топлината восъкът ще се разтопи и перата ще се разпилеят. Не бързай, а ме следвай. И така ще се спасим. В мига, в който бащата и синът надягали птичите криле, те наистина полетели и се понесли в небесната си нева. Дедал често се обръщал назад, за да провери дали синът му го следва. Отначало всичко било наред. Двамата бързо летели и много скоро остров Крит останал далече зад тях. Икар се забавлявал много с летенето и скоро забравил за ръките на своя баща Дедал. Привлечен от галещите лъчи на слънцето, той все по-рязко се издигал нагоре. И
точно за това се случила бедата. Слънцето разтопило восъка и слепените с него птичи криле се разпилели. А Икар паднал стремително надолу и потънал в морето. Така загинал синът на Дедал. Покрушеният от мъка баща дълго проклинал своето изкуство и деня, в който решил да избяга от остров Крит и да лети като птица.